Боли ли татуирането? Много зависи на коя част от тялото ще се татуираш, дали си мъж или жена и какъв ти е генетичният толеранс, защото има хора, които не усещат нищо, има и такива, които с най-лекото докосване и вече искат да се откажат. Хубавото е обаче, че можеш да намалиш болката, като се подготвиш правилно преди да се татуираш и също така можеш да използваш обезболяващ крем, който да ти помогне с направата на самата татуировка. Ще стои ли татуировката ми добре след време? Зависи от няколко неща. Първо, каква е татуировката. Второ, как се грижи за нея. И разбира се, трето, как е направена. За първа точка, каква е татуировката? Малки надписи, финни текстове по принцип се разливат след няколко години, защото мастилото, когато стои в кожата, се раздалечава с времето. Това раздалечаване създава този размазан ефект, като все едно се намокрил лист от тетрадка. Малко или много, това е непоправим процес, така че всички хора с финни татуировки трябва да внимават. На второ място, как се грижи за нея, всъщност е второто най-важно нещо, защото ако ти се мажеш татуировката постоянно с слънцезащитен крем, пазиш от слънцето, можеш да предотвратиш остаряването и това избледняване, което се получава с времето. И на трето място, каква е изработката? Ако татуировката е направена добре, грижи се за нея добре, може да си сигурен, че резултата във времето ще се запази точно така, както трябва. Ако искаш да получиш твоята мечтана татуировка, запази си безплатна консултация от описанието на нашия профил в Tattoo Studio in Kempera.